те си поникаха, тия, които са най-буйни, тях разшладисваш, след това ги местиш. Той каза, че издънките по принцип не са много хубави. Обаче и издънки съм ашладисвам и пак си стават. Просто, първо тя е, тук ви издънката, ашладисваме, това си хваща, на следващата година есен си го мести, където си иска. Има това. Сега, за тия клончета, когато имате примерно 4 са ви пораснали, дървото е по-дебело, аз затова взех и тук, това тук е по-дебело, защото тук горе има повече, може после да направим и тук, едно, тук, второ и така нататък. Примерно тук, вместо да слагате такива колове, защото трябва да ги превързвате, слагате си един кол долу за основното, а тук, както госпожата каза, е така шинирате, слагате една по-дълга, доста по-дълга и така си превързвате, така че тук да стане здраво, докато заякне. И примерно на втората година това го махате. Един път като през зима вече няма проблем. На следващата година тук е здраво, то си тръгва. Махаме на лончето, нали? Накрая да. Не накрая ли? Сега ли? След като го шинираме ли го махаме? Не. Това идеята е, че трябва да срасне. Това е за да го изолира от въздух, микроби и такива неща. Вътре се текат соковете много хубаво. И идеята на това, което правим така и после така и правим това на клин и го слагаме, че това има огромна повърхност, по която сраства. Аз на майтап го пробвах, няма нито един грешен опит. Нищо не, в смисъл всичко се хваща, абсолютно всичко. Абсолютно всичко. След това ми се случило да изсъхне, не знам защо. Беше черешена вишна. Може за това. Може и цялото дърво изсъхне, да също може да е нещо. Цялото изсъхна, цялото изсъхна, да, цялото изсъхна.